Нали виждаш? Той е. Не е толкова дълбоко, колкото... Не, много е хлъскаво, мам. За това ли не мога да... Да. Виж още там как не може да... Че е дълбоко вода. Не. Там вода е дълбоко, си мислех аз, че не мога да мина. Защото не е хлъскаво. Щяхме да минем, ако се бяхме засилили повече. Се опитват страни да мине, но виж задница. Той беше се качила и тук, защо се върна? Да се засили. Защото той до тук и не може да се качи. И вика, чакай да мина назад, да се засили. Виж там мина. Чакай тук хвъркна. Или клипчето снима. Ще бъде тежко изкачване. Ще да като качат, ще изкарат копа. Ще стане. Тъйка се гледа. Десени напред 2-3 метра. Аз отивам да варя въжето с ребеката. Дай, десен. Тук трябва да се качи. Газ. Газ. Супер! Браво! Браво! Снимай боям. И сега, ма. Що спираш? И защото тук... Да не мина през това. Да. Трябва да се качи отстрани. Да. Какво прави се сега? Се трябва да мина отстрани, както мина също тук. Паджеро е тяхното. Първото е Паджеро. Не, пак влезна. Но пак излезна. И влезна му с... Само и двете към. Почва бе? Калекичко се клача, да може да... Що се плачеш лекичко? Чакай сега. Исках аз да снимам, ама кончето беше. Що аз не може да снимам? Моля? Що аз не може да държа телефонче? После ще... За следва, за тати. Тата, аз ще го държа после. Какво каза? Той Мариан направо прегачи в лебедката. Защо? Ми гледам го, не знам. Ето, приготвя. Подготвил се. Подготвя се. Защо? Защото знае как ще свърши. Да. За закъсване. Леко да стана, че ми стръпна. Ами аз как да се... Няма да се. Така? Да. Много близко се връзваш там. То се е на два пъти. Да, бе. Хайде, давай.
натисни паузата. Да. Наша минава през коловоза, нали? Супер, да. Тата да. мина през коловоза. Браво, айде стоп. Снимам. Давай! Браво! Мина без Давай да... сега бързо, Миро. Ай. Пауза. Да. Спирам. Да. От въжето се оплаши, да. Езък за труда. Кой от въжето се А? оплаши? Марианче приготви въжето, не му потрябва. Я виж как го